Уважаеми зрители, на гости ни е Светослав Съев, човек, за който съм ви казвала преди доста време, че носи много голяма част от българския Левски, от новия съвременен Левски, защото е почтен, защото е свестен, търчи по градове и паланки. В местните избори ние гражданите направиха... Граждани за общината се казваше. Да, граждани за общината се казваше. Благодаря, тогава бяхте ме канили при вас, за да видим как ни взеха гласовете, но все пак беше добър експеримент. Направихте около 40 000 гласа. Сега, за Народно събрание ние този блок, уважаеми господин Съев, моля да кажете с какво ние гражданите са по-различни, защото наистина сте по-различни. При вас е професор Нако Стефанов, нали така? Ето аз ще разкажа с няколко думи. Значи, нашия проект, както и предишните проекти, е предимно граждански проект. Какво означава това? Ами в листите позиционираме предимно граждански лица, които са се борили през годините по определени каузи. Да. И, например, такива са, както казахте вие, Нако Стефанов, Пламен Пасков, Христо Лъвчиев, знаете, заедно с Нако правиха похода за мир и заедно с вас, нали, вие помагахте. Примерно адвокат Николина Чакърова, знаете, тя се бореше за Николина, Мадлен Кирчева, Истанбулската конвенция и така. И още десетки такива хора. Включително и този писателя Добри Божилов. Той също е човек с кауза и така също нататък. Е много интересен. Тоест, при нас са предимно граждански лица, като има и тук-таме политици, ние сме мълцинство. Двама човека сме, примерно, в листа за евродепутати, а в парламентарната сме 10 човека общо от 240 кандидата. Нали? И то се казва, някой трябва да организира тази работа. Естествено. Тя е строго... Още повече 4 партии са мандатоносители, но те са представени малцинствено, така да кажем, в листите. Преобладаващите и челните позиции са на гражданските лица, на тези активните борците и така нататък. С какво се различава нашата коалиция като платформа от останалите субекти, които има в политическото пространство? Ми трябва да ви кажа, аз гледам колегите какво говорят. Ние сме единствените, които сме реално евроскептици. Хора, които не харесваме Европейския съюз, който отчитаме и знаеме какви са негативите, които носят всички инициативи, които Европейския съюз прави. Има и други в парламента, нали? Но Да, като цяло. Ние сме също така, знаете, за мир борци. Ние не харесваме НАТО и считаме, че България трябва да напусне НАТО. Естествено, това трябва да стане поетапно, паралелно с изграждане на българската армия и така нататък. Някои казват, някои били десни, други били, нали, евроскептици, тушки били десни. Ами ние сме леви. Защо сме леви? Ами защото... По това обяснение, защото за мен между ляво и дясно няма съществена разлика, разликата е някъде другаде, но естествено ние искаме по-голямо участие на държавата в управлението на икономиката, това, което го няма в момента. Естествено, с това се различаваме от другите, които искат, либералите, които искат този пазарен хаос да продължи и това безучастие на държавата, която да вижда как се разпада икономиката на България и като цяло държавността в България. Ние се стараем това нещо да се бориме срещу него чрез силна държава. Скъпи зрители, искам да ви обърна внимание. Повечето зрители харесват, аз съм ви казвала, ярки, такива малко ползващи се ексцентрични кандидати. Значи, Светослав Съев, казвала съм ви го още от протестите. Опитахме да обединим 25 партии. Друг е въпрос, че обединихме 5. Пътувала съм с него, знам през какво сме минали. Болен беше, не можеше да си стои на краката, обикаляше човека за обединение. Значи, той е медиатор. Аз защо го харесвам? Защото абсолютно припокрива моята представа за политик. Да е медиатор. Той е последния, който ще се изтъква и ще стои напред, икономист. Така, господин Съев, зрителите ме познават, аз не си позволявам да правя реклама, ако не познавам човека. Както и не казвам нещо лошо, ако не знам нещо лошо за някой, както ви споменах, отвън. Така, само искам да кажа, да ви питам, защо обръщате внимание на нещо, заради което ликвидираха сумати профили, например, на Анастасия Гешева, пазете децата? Защо обръщате внимание на това? Ами, вижте, това е един много важен елемент, възпитанието на децата. Ние категорично срещу джендър идеологията, срещу стратегията за детето. Просто трябва да се запази българския дух и традиция. Ние виждаме, че сме държава с най-негативни демографски параметри. Ние сме в демографска катастрофа. И в този момент ние да проповядваме такива
как да кажа, то не са религии, то са някакви утопии, които да отклоняват нашите деца, бъдещото поколение от правилния... нормалния път на развитие, нали, от биологичния път на развитие, защото всичко това, тези джендърски полове, нали, и така нататък, това не е то не е природно, това не е дадено от природата. Това са някакви отклонения, които и ние знаем, че това бяха малцина хора преди години, а сега изведнъж трябва да ги издигнем пиедестал и трябва да ги поставим като едва ли не като нещо модерно, на което трябва да се поддържава. Ние се бориме срещу това. Помагаме във всички тези подписки, протести, които се правят навсякъде. Срещу джендър идеологията, срещу стратегията на детето, срещу Истанбулската конвенция и срещу негативните тенденции в образованието. Вие виждате ранно сексуално образование и така нататък. Това са все неща, които точно това целят. Искам специално вас да ви питам, защото знам, че сте точният човек да ми отговорите. Вие най-много се опитвате. Няма човек и партия, с която да не сте разговаряли, както и с неправителствени големи организации, в смисъл на родителите и децата, други движения, които са силни против СЗО, против ваксини и така нататък. Защо? Какъв е вашия извод? Защо не искат да се обединят повечето около, все едно, вие сте казвал, не държа на името, не държа на това, просто държа на обединение. Егото ли? Кое пречи най-много? Ами вижте, първо пречи егото, след това някакви дребни икономически или някакви други интереси. И като цяло това е причината. Плюс това, аз честно да ви кажа, ние много често сме се обединявали по много политически формации и ние установихме, че много често тези малките партии не носят нищо. Както казваш един приятел, 10 нули, като ги събереш, пак е нула. Нали? Така че тук по-скоро трябва да се обърнем точно към тези активните граждани, защото аз съм бил свидетел как такива малки партии, подобно на моите и на други партии, които ние имаме 4 такива малки в коалицията, и други малки партии обикалят и страната, но те отиват при едни и същи хора. При ни същи хора, които са обществено активни в този град, веднъж го агитират да дойде в тази партия, друг път в онази и така нататък. Нашата цел точно за това е да направим граждански проект, в който водеше да бъдат гражданите, защото считаме, че силата, политическата сила не е в малките партии, тя е в гражданите, в активните граждани, тези, които имат каузи, които хората ги знаят, познават ги, имат им доверие и години са се борили за просперитета на България. Такива хора има стотици хиляди. Естествено, с този проект не успяхме в момента до всичките тези да ги приобщим, но аз се надявам, че в бъдеще ще можем да ги приобщим. Разбира се, ние сме отворени и към други партийни организации, тези, които считат, че им харесва нашата кауза, че им харесва нашата политическа платформа. Аз много често съм имал срещи с партии и формации, които казват: дай да се обединим, ама това, че имаме някакви политически различия, не е толкова важно. Това, че вие сте евроскептици, пък ние сме евроатлантици, ама вижте, ние ако влезем в парламента, ние трябва да налагаме едни политики за отвоюване на суверенитета на държавата, за суверенитет на българската икономика и за нейното развитие, а не за просперитет на чуждите вериги и така нататък, което практически става в България. И няма как да имаме разнородни политически платформи, пък да сме в общ проект. Да, така е. Аз трябва да се извиня на писателя Добре Божилов, защото щях да го каня, отложи се и във времето, и просто в един час, в една седмица ми е много трудно да поместя всички, които зрителите ни желаят. Но той имаше една много хубава приказка, така като си говорихме с него. Казва, нали, на мен малко далечно ми звучеше, нали, влизане на по-малки партии, да се разбие този модел, но той казва: вижте, съвсем скоро може да стане, вика, пробив, може би не на тези избори, но на следващите. В случай, че направите пробив, какво бихте правил, откъде бихте започнал в Народното събрание? Ами вижте, естествено в момента най-важният въпрос на България, това е въпросът за мира. Ние трябва да направим всичко възможно, да се излезе с една обща декларация от всички политически Много ви е хубава сили. Декларацията, която направихте. Трябва да я Къде могат да я намерят зрителите? Ами има я на сайта на Справедлива България, на ние гражданите, на профилите във Фейсбук, само че трудно се намират. Но... Защо на Справедлива България? Ами защото тя е медията, която ни обслужва. Има и на този сайт, нали, аз казвам. Справедлива България медията, не, защото има и такава партия. Да, знаете. В момента няма такава партия и коалиция. Да, имаше на предишни избори, в които пак беше опит за обединение. Добре, да не рекламираме други медии, все пак не е коректно. Добре. Добре, значи могат да я намерят на вашите страници. Като, нали, това са една от основните неща. Първо мира, след това естествено ще погледнем въпросите с данъчното бреме, тъй като данъка, който в момента плоският данък, за нас това е убийствен данък за малки и среден бизнес и за обикновените хора. Големите корпорации правят огромни печалби и се облагат нищожно.
И по този начин една голяма част от тях, вие знаете, търговски вериги и така нататък, те са чужда собственост, не са българска и една голяма част от печалбите, които реализират, огромни печалби. Аз гледах в бюджета, плащат примерно 2-3 милиарда корпоративен данък, което означава, че печелят 20-30 милиарда. Представете си каква част от брутния вътрешен продукт те го изнасят под формата на печалба. Естествено, другите неща, които трябва да погледнем, това е, виждате какъв хаос се дадоха с Конституцията. Ние трябва да се опитаме да намерим конституционно конституционна коалиция, която да се съгласи да върне нещата. Път назад, точно така. Да. Това е също едно от водещите неща. Въобще има страшно много законопроекти в социалната сфера, и в данъчното, и в правния мир. Знаете, чесиите какви ужасни неща причиняват на обикновения гражданин, нали, как просто безчинстват буквално. Преди време дори вършиха действия, които са еквивалентни на престъпления. Въобще има страшно много неща в българското законодателство, които не търпят време, дето се казва, трябва спешно да бъдат решени. Между другото ме подсещате, вие никога не спирате работа между тези кампанийни работи около избори. Забелязала съм го от няколко избора, че продължавате да работите. Ще ви свържа с така много будни адвокати, които напоследък искат да помагат безвъзмездно с меморандуми за тези изчистване на законодателството. То трябва да е подготвено, за да... Естествено. Да, съвсем редови, обикновени хора, адвокати, които вече са отчаяни от разпада на държава, от хаоса. Правния мир. Да, исках да кажа нещо и че част от опозицията в парламента, техни привърженици напоследък говориха с мен, на тези партии, които бяха и най-вероятно ще бъдат в парламента, че точно за това много така натискат, нали, техни привърженици за малки и средния бизнес. Всъщност, хорицата като цяло са част от малки и средния бизнес и това живо ги интересува, което казвате. Добре, в оставащите ни близо 7 минути, моля да кажете неща, които сте си, сте си представил да кажете на вашите избиратели, или ако застанете с всеки един българин очи в очи, какво бихте му казал? Ами вижте, България е богата страна с огромни възможности, с огромен потенциал. Нашия български народ е кадърен, успешен, стига да бъде поставен в подходящи условия. Но вижда се, че тези условия, които за съжаление ни поставят сега управляващите неолиберали, не помагат нито за просперитета на българския народ, нито за просперитета на българския бизнес. Аз затова казвам, че ние ще се бориме и ние до момента се бориме срещу всичките тези неща, които корена трябва да се търси някъде другаде. Корена не е само в България. Да, действително управниците в България не са добри, но вие виждате, че една голяма част от лудостта идва от Европейския съюз. Ами, извинявайте, тази луда зелена сделка, говорихме вече стратегии за бежанците също, нали, това за децата, джендер идеологията и така нататък. Аз почти не знам. Вие виждате и селскостопанската политика, която се налага в Европа, естествено в частност и в България, до какъв колапс води на селскостопанство в цяла Европа. Да. И ние трябва да защитим и българските селскостопански труженици. Аз не знам дали знаете, но в момента е голям проблем вкъщи. Едно време, помня, по времето на социализма, вкъщи при баба и дядо на село имаше 2 прасенца, една-две крави, овце, имаше кокошки. Сега знаете ли каква административна тежест полага всеки стопанин трябва да приложи, ако трябва да отгледа едно животно домашно вкъщи. Да. Просто така е направена системата, че унищожава българското дребно и частно такова земеделие, което преди се развиваше, макар че имаше крупни земеделски стопанства, теки за сета, АПК-та и така нататък. Сега нито има, само най-големите се развиват, всичко останало е тотален срив. Можем да говорим и за всички други сфери, за малкия, средния бизнес. Вие знаете ли, аз понеже съм също бизнесмен и съм подложен от години на тотален тормоз от данъчни, от всякакви. Аз не знаех, че наистина не. И преди в каква сфера? Ами в сфера имахме едно производство, което се наложи да го закриеме, защото
бяхме купували суровина от кремиковци, от вносителите не си бяха внесли ДДС-то. Това ДДС, което кремиковци ни го е фактурирало, ние сме си го платили, но не го бяха внесли. Пак по едни препоръка на Европейския съюз бяха променили данъчното законодателство, така че хванат ли последния по редичката, ние бяхме последния. Защото от нас произвеждахме тръби и ги продаваме на пазара. Това го махнаха. Последните, не помня преди колко време го премахнаха. Пълно унищожение на малкия и среден бизнес. То беше в сила десетки години в България, пак по силата на указания от Европейския съюз, нали, наложено, и трябва да ви кажа, че стотици български предприятия по този принцип бяха закрити. И аз тогава ги питах, извинявайте, вие сте дошли да търсите при нас някакви дребни суми за ламарини. Защо не влезете в Била, защо не влезете в Кауфланд, където се търгува, тогава имаше огромна контрабанда на захар, на олио. Те са крайният потребител. Накарайте ги те да внесат това ДДС. Не, там ни е забранено да пипаме. Разбирате ли, просто цялата политика на българската държава, включително данъчни служби, прокуратура и съд, е насочена към това да убива малкия и средния бизнес и да даде просперитет на тези големите чуждите инвеститори. Това е идеята. Да. Този подход трябва да го обърнем, трябва да се завърти посоката. Трябва нещата да се обърнат към българския бизнес, а другите да бъдат при равнопоставени условия. Те не могат да бъдат с преференции. А как стои въпроса? Не съм го проверявала просто така сериозно. Доста държави получиха покани от новия икономически съюз, нали? Тоест различен от Европейския съюз. Вижте, аз мисля, че първо ние сме на мнение, че БРИКС. Не говорим за БРИКС. Говорим, Европейския съюз трябва да се трансформира, по-скоро трябва да се разпадне и създаде нов икономически съюз. Той трябва да бъде икономически, а не политически под тази му форма, защото той в тази му форма представлява форма на икономическа колонизация. Нещо, което ограбва българския народ, ограбва българския бизнес и така нататък. Той обаче не може да се реформира. Някои колеги казват, че го реформираме, не става. Да. Той просто е толкова затънал в бюрокрация и в нормативни актове, няма как всичко това да... Най-лесно е закриваш и почваш наново да сключваш договори, да си гледаш условията и да създадеш такъв съюз, който да е действително съюз на гражданите на Европа, а не на някаква кавички фалшива бюрокрация и така. Значи, по отношение на естествено другите икономически съюзи, аз смятам, че ние трябва да сме еднакво приближени към всички икономически съюзи. Ние трябва и към БРИКС, и каквито други съюзи има в света. Ние трябва да бъдем отворени, защото само благодарение на бизнеса може да имаме развита икономика и просперираща държава. Трябва да подкрепяме бизнеса във всякакви форми. Ние не можем да поставяме... Ето, аз ще ви дам пример. Виждаме хаоса, който направиха или, как да кажа, това, което риска, който сега, на риска, на който подложиха атомната електроцентрала. Оказа се, че поставиха един експерт, енергетик, беше казал, че когато се правят такива неща, първо трябва да се гледа сигурността, второ икономическите показатели и накрая политическите аргументи. Сигурността, точно всичко беше обратното. Каза, ако се сменят клетките, трябва да се прави поетапност, по-малко, нали, през периоди и така нататък, за да има сигурност. След това казва да се гледа икономическия фактор, а ние какво направихме? Ние сложихме политическата причина на първо място, пренебрегнахме изцяло икономическите интереси и изцяло и сигурността. Нищо чудно скоро да останем без атомни централи, благодарение на този подход. Дай Боже да не е така. И понеже вие ми намекнахте, че времето ми изтича, аз призовавам гражданите да гласуват за гражданите, за собствените си кандидати, ние гражданите, с бюлетина номер 4. Чудесно. Много ви благодаря. Още веднъж ще кажа, на времето Левски не е бил ексцентричен, бил е скромен, вървял е от село на село, човек на човек и е правил комитети. Видяла съм го с очите си, че Съев опитва да прави точно това от повече от 4 години. Не става въпрос за днес, вчера или оня ден. Благодаря ви, господин Съев. Останете с нас. Очакваме много интересен също втори гост. Купуването и продаването на гласове е престъпление.